Да, ще мачкаме. Така че, нека да започваме. Еми така, добре, започваме с първото нещо, което ще анбокснем. Първи дубъл. Изобщо не е имало проблеми преди това. Изобщо. Всичко беше абсолютно точно. Така, значи вадиме кутия номер 1. Под кутия номер 1 има нищо. Нали, няма нищо вътре в самата кутия. Ето показвам. Всичко е празно. Слагаме, нали, той оператора ще се погрижи за тия неща. След това получаваме пинсета, заедно с около 40-50, да не кажа повече. Това са печатни материали, стикерчета, които върху самия волан след това можем да сложим, в зависимост какво искам да прави всеки бутон, ако искам да си го байна. Но това, което аз предпочитам да направя, е да не го правя, понеже бутоните, които имам привилегия да го направят, са само около 5 на страна, тези, които са с RGB опцията, и предпочитам да запазя самите бутони, така или иначе за всеки симулатор е различно, аз помня самите бутони. И така, в момента на истината, нека да видим, нали, кормилото, както е по-нашему, защото аз съм убеден, че изобщо не ви интересува конзолата. Почти убеден съм, че не ви интересува. Ето. Бая тежко. Ето, заповядам. Ето. Добре. Има нещо такова. Показвам тук. Ето. Да си купа един аз. Показвам и тук. И давам на оператора. Следващото нещо, което ще анбокснем, разбира се, няма как в моя случай без него, просто защото за момента не разполагам с отделен кокпит. Както знаете, самия волан ще бъде монтиран на деска, така че ще ни трябва table clamp. Сега гледайте за какво стана въпрос, как го правят Моза. Добре. Ето това получаваме, ето това е доста масивно, можеш да го видиш. Вижда какво става въпрос. Ето го самия бракет плюс ключета, доколкото виждам. Да, това са болчета плюс 6 грам. Както виждате. Не очаквах нещо такова. Обаче очаква и неочакваното, не знам какво да ви кажа. Изглежда доста добре. Какво ще го сглобим? И така, сега черешката на тортата, толкова е тежка самата кутия, че съм убеден, че в момента тук опората на самото ми бюро подава. Както виждате, конзолата, на която се спряхме, е Moza R9, като причината, поради която избрах R9 пред новата R12, е самия бюджет. Просто щеше да надхвърли прекалено много бюджета. Всъщност, да си ви го кажа направо, месташе си се в бюджета, просто сме в шибаната Европа и ДДС-то е много голямо. Да, ДДС-то на самия пакетч е 300 лева, така че това са пари на вятър, в всеки случай. Не са били дадени предназначение, но общо взето unboxing experience-а нямам как да ви го спестя. Обещал съм на всички тези хора, които ме подкрепиха. Няма как. Да, те са много за разлика от нали, ония филм. Както виждате, печатни материали, отново не е нещо специално. Стикерчета, които са за отстрани на конзолата, които не знам точно как трябва да седат, при положение, че тия ребра тук отстрани нямам представа за какво ще са. Това, което виждаме тук е нещото, което най-много се опасява, че ще липсва, а то е тук, което е супер. Това, господа, са двата типа накрайници. Единия е... не, всъщност аз си получавам европейски накрайник, нямам такъв UK, супер, това е страхотно. Не, това е добре. Да, това е добре, както USB-A към USB-B кабел. Ето. В момента на истината махаме пияната. Вижте, господа, за какво става въпрос. Отново си идва в
турбичката на Моза. Много добро. Масивно. Ето я и нея. Вътре получаваме още, което естествено ще ни трябва. Това е самия Power Charge. Това е нещото, което ще захранва конзолата. Ако не сте разбрали от самото име, Moza R9 означава 9 нютон метра. Ето това е самия брик, който мога да ви кажа, че на лаптопите, които са за по 7-8 бона, са горе-долу такива. Така че да, в смисъл голям е. Дали китайски вече това са съвсем различни неща, това изобщо не е по темата. Така че според мен няма какво да го дискутираме. Няма нищо друго, затова прибирам тези неща и ги давам на моя мускулест асистент. И продължаваме. Това е най-новия модел шифтър на Trustmaster TH8S, който излезе преди около 1 месец. И аз успях да го намеря в България. Последни 3 бройки, аз взех последната. Буквално след моята поръчка всичко вече е out of stock. Limited Edition, да. И общо взето сега ще бъде разопаковано и то, защото както виждате отново не е разопаковано. Това, което съдържа, по-скоро представлява самия шифтър и това, което го различава от този, който е за 400 лева, е факта, че просто самото build quality не е толкова масивно, не е алуминиев. Аз имах шанса, сега ще ви покажа на вашите екрани, да покарам с него на един от най-хубавите клубове, който ви препоръчвам да отидете, ако сте фен на симрейсинга, а именно Red Zone. Тези два клуба са единствените в Източна България и можете да ги посетите в Созопол и в София, разбира се, като не са ви платили нищо за да го кажа. Просто си заслужава да го направите. Ако не искате, то си е ваш проблем. Олеле, тук нещата са доста по олигофренски направени. Най-скапания експириенс, който получих до сега от анбоксинг, трябва да си призная. Както виждате, доста е хубав, между другото. Не е масивен, наистина. Както виждате, това е портът, който е за директна връзка с воланите на Trustmaster. Ако слайднем насам, както виждате, Type-C порт, вижте колко умно измислено. Хората ни вкараха в 21 век и разбира се, ела за малко да ми асистираш, ти ще имаш честта да включиш на първо. Включи на първо. Господин инструктор. Добре, не е като нова. Това е само анбоксинг, не е ревю, понеже за да направим ревю на този продукт, писал на всичко това, което до сега анбокснахме, ще ми трябва някакво време, разбира се, както виждате стандартен маунтинг, който аз прикажа често съм фен, понеже както виждате още сега всичко може да бъде монтирано супер лесно за отрицателно време. Ето, готово. И той заспа. Какво ще кажеш? Това е. Easy. Шифтър е plug and play, което значи, че не ви е нужен допълнителен софтуер. Това е, според мен, страхотно. Така че, аз смятам да се тъпнем всичко и да се върнем за финално заключение. Ами, това е, пичове. Благодаря ви, че останахте до края. Това, което виждате, този волан, целият сетъп, който видяхте, е благодарение на вас. Хората, които подкрепиха моята симрейсинг кариера. Искам да изкажа огромни благодарности на всеки от вас, който е оказал подкрепа, нали, в финансов аспект за цялото това нещо, защото тази инвестиция наистина ми коства над 2500 лева. Да, изключително много съм благодарен на всеки един от вас, който ме е подкрепил.
основните ми дарители, моите двама много добри приятели, които вече около 2 години намират място зад гърба ми и подкрепят всичко, което правя, използват настройките ми и до сега винаги са ме подкрепяли, независимо кой какво е казал за мен и разбира се, нали, моята легитимност. Защото много добре знаете, че с това конкретната ниша, която аз се опитвам да развивам насоката на моя канал, това, което върви е Time Trial Sim Racing, който е изцяло насочен към чейсване, един вид преследване на световния рекорд на всяко едно от трасетата в Формула 1, всяка година, всеки сезон, и това нещо няма как да няма било то негативен или позитивен отзвук. Така че аз съм благодарен на хората, които ме подкрепиха. Благодарение на тях това нещо в момента е възможно. Разбира се, шаут-аут и за всеки един от моите близки приятели, които в случая Вики, днеска той се притече на помощ, защото го помолих да дойде, да го сглобим заедно, да види за какво става въпрос, да изпита и той, нали, вече истински Sim Racing Experience. Нали, поздрави на всеки един от тях. Мартине, скоро ела да видиш за какво стана въпрос. Иска ми се да мога да опиша емоцията, която изпитвам в момента по малко по-различен начин. За съжаление, това е единственото, на което съм способен. Това видео е специално само заради вас и само заради вас и само заради вас. Може да звучи клиширано, но е така. Това видео го дължа на всеки един от вас, който ме е подкрепил в целия този фонд, така да го нарека, за Волан, понеже, пак казвам, просто сумата е колосална за, нали, размерите на нашата малка държава. Може би за чуждестранните Sim Racing комюнитита в световен мащаб сетъпа не е нещо особено, но за мен това означава много и е future proof с още супер много години напред. Благодарение на тази конзола и на този волан вече нищо няма да може да ме спре по пътя до върха. Много ви благодаря още един път за вас. Аз бях вашия приятел Pickup Speed и до следващото видео.